Здравейте всички, които ме гледате, здравейте миньорчета. Аз съм Джак Фост Майнер и... Не, шугам се. Аз съм Джак Фост Майнер и... Днес... Бапа. Днес... Ще играем. Моето... Оцеляване. Така. Значи, първо да ви покажа... Вещата. Къщата. Ето това. Виждате я. Хубава къщичка. Горе-долу. Съм надръпна на нещо. Така, нека сега влизаме вътре. Вътре в къщата крафтим тело. Три печки. Чест свет. Намирам съм. Тенища. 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 И тенища. Опс. Това съм го оставил без диска. Така. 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 Значи, сега се качвам горе. Две легла. Ето, две легла. Последната стая има само един крафтинг тейбъл. От, да. Само един крафтинг тейбъл. Ето, нещо друго да слуша. Така, сега слизаме надолу. Видяхте всичко. Това е траста. Тук абсолютно нищо няма. Ето. Абсолютно нищо няма. Гледам ния филм. Не е така шко. Така показах ли между другото? Така празната стара. Празната стара ли? Това е празна стара. А това ви го показах. Има някаква празна стара така. Така тега. Вчера почнах да отселям, намех всички тия работи. Нещо го са не вчера. Моя ден. Ето тесто. Слабо е. Така. Но бързо са доста класна, така да са без чудовища. Мога пък тим велитор да учит на... Тако. Учит на... Да, таймсет 15 000. Трипъл, аз по пентакил. Етко ме купахме. Етко ли беше? Да, no, етко. Днеска купах се с един приятел, който идеше у нас. Не смятам да се снимам, защото той има да играе Майнкрафт. И ако не направя сега, че не може да играе Майнкрафт. Това ми е вторият клип за днеска. Не говоря, няко да правя тук. Между другото, не си фейтъл сервер. Хъга. Хъга.лъбъс.нет. Много готин. Порта е 19130. Вижте си да. 1-4-2-0-1-6-2-2-3-1. Не сте го спомня, ама как ти да е. 7 факли. Не знам какво са. Не иска си много, защото купахме. Вече почти 5 минути. Сещам се още нещо, като ви покажа, което открих.
И нататък има село. Ще е малко по-напред, за да го видите. Ето. Виждам на камерата, че то се вижда, ето. Село. Там където. Такова. Качвам се в къщата. Който иска, може да влезе в сервера. Да игра с мен. А, да игра с нас, да. Защото няма да... Има който купира Scrap Gaming. Влиза. Не знам, що го купя. В смисъл, що го купя, ще го пича? Не да знам. Просто се съхранизирал, да, ето както аз. Не! Кто бъгър? Оф. Ето, както аз съм си създал свой собствен скин, не купирам никой. Ето. Щоб не дай, аз съм джоков с майнер. Държа каска. Държа айрен меч, държа дума меч. Държа айрен кирка, държа айрен път, държа дума брадва. Държа дум... Ирон хой. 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 Така. Държа дума кирка. Най-якта ми кирка. Това съм много с нея. Теца, чисто да ми се вижда. Типа беше на долния чест. Това така малко се объркам с честовите. Вече са на 7 минути. При малко се казах, че са 4 минути. Сега ще стана 7 минути. Имам видео ще е от таблет. Айде. Не се. Малко тъщно. А, да. Не знам, че се ти. Да, кай така. Да, да се върнем. Имам малко увеличен фоф. Фоф. Това звучи като оф. И така, това беше света, който исках да ви кажа. Това е мето цяляне, епизод 1. Развещане. Обичам скайда с Майнкрафт. Да, писам беше як. На Эйншайн. Напишете Эйншайн Сонгс. Ще намерите скайда с Майнкрафт като пеперуда. Малко пеперуда. Фредди. Но не е Фредди, това е фанатец от Фредди. И Ancient. Това е втори клип. Май. Под плейлиста. Така. Аз бях Jackfrost Miner. С дъма меча. Сега ми че не е с дъма меча. Тук до мен беше никой. Но може да има някой с мен следващия път. И айде. Чао, диаманти. Чао. Чао, миньор. Обнирайте се, за да станете миньор. А чао.